Здравейте, вие сте с Investbook, аз съм Таня Кръстева. През изминалата година най-важните събития за хода на европейската икономика намираха най-бързо и широко отражение върху дълговите пазари. И политици, и инвеститори възлагаха надеждите си за справяне с ситуацията на Европейската централна банка. Напрегната година съпроводена с много противоречиви решения, спорове, скандали и страх за стабилността не само на отделните страни, но и за бъдещето на еврозоната. Всъщност, какво точно се случи през изминалата година и какви ще бъдат последствията, сега ще разговаряме с Катерина Максимова, началник финансови пазари в Societe Generale Express Bank, Емил Аспарухов, началник трежъри и капиталови пазари в банка ДСК и Дончо Донев, началник управление на капиталови пазари в Пощенска банка. Здравейте! Здравейте! Да започнем от това, господин Аспарухов. Изминалата година беше доста бурна за дълговите пазари. Кои събития бихте отличили? Ами, вие казахте дълговите пазари. Аз бих казал, че не само за дълговите пазари, а въобще за финансовите пазари, този сегмент, който е дългови пазари, беше така водещ като събитие и водещ като интерес от страна не само на хората, които се занимават с икономика, но и за политиците и въобще за цялото ни общество, както в смисъл цялото общество не е само в България, а въобще глобално. В този смисъл най-големите новини бяха от така наречена периферна Европа, държавите, които имаха проблеми с своето ниво, равнище, съотношение на брутен вътрешен продукт, брутен национален продукт и външен дълг. Говорим за държави не само като Гърция, но и за Италия, Испания, Португалия. И в този смисъл аз бих казал, че най-така, което ми направи на мен най-голямо впечатление, е голямата колебливост в цените на тези облигации. А тази колебливост беше резултат най-вече от това, че редувахме някакви позитивни, краткотрайни позитивни новини с много голям негативизъм, който пък идваше от фундаментални чисто икономически фактори. Госпожо Максимова, вие кои събития бихте отличили? Разбира се, състоянието на периферията в еврозоната беше водещо като, как да кажа, като фактор за нестабилност, но аз бих отбелязала също така и две много важни решения от страна на Европейската централна банка. Едното е операциите по обратно изкупуване на дълг, и което внесе, без да има съществена ефективна намеса, внесе голямо успокоение на пазарите. И другото е добавянето на дългосрочна 3-годишна ликвидност в финансовата система. И смятам, че от една страна наистина съмненията за това как слабите страни в еврозоната ще се справят с дълговия проблем, до голяма степен беше неутрализирано. Всъщност не мога да кажа, че беше напълно неутрализирано, но беше неутрализирано от действията на Европейската централна банка. Господин Донев, според вас, кои бяха събитията и от какво се ръководеха инвеститорите на тези пазари? Ами, по принцип, събитията през годината се редуваха с доста бърз темп, добри и лоши новини, но основното, както и колегите бих искал да подчертая, е показаната твърда решимост от лидерите на Европейския съюз и от Европейската централна банка, желание да се борят с кризата, да направят всичко възможно и да докажат, че Европейския съюз и еврозоната ще оцелеят. И мисля, че тази тяхна решимост вдъхна голяма доза спокойствие в инвеститорите и втората половина на 2012 година видяхме резултатите, видяхме успокояването и очакваме през следващата година наистина да още повече кредитния риск да спадне. А през следващата година може ли да очакваме, господин Аспарухов, да видим рекордни лихви по дълговите книжа на Испания и Италия? Можем да очакваме, и интересното е това, което прави интересен пазар, е, че може да очакваме и рекордно ниски в сравнение с тази година и също и много високи. Всичко зависи от това как ще се развият нещата, но аз на темата за събития на годината бих искал още така в процеса на разговора, като чух колегите
Максимо и Донев, да добавя още едно нещо, което може би не е събитие, а факт. За първи път в историята на еврото и на еврозоната сме свидетели практически на нулеви краткосрочни лихви. И нещо повече, по някои инструменти, предимно по някои държавни книжа на Германия, вече наблюдаваме, станахме свидетели дори на отрицателни лихвени проценти. Това е факт, но би го отбелязал също като нещо, което не се е случило. Т.е. това е нещо, което исторически не е повтаряно до сега. И в този смисъл, той има връзка и с въпроса, който вие казвате, дали ще очакваме, дали е възможно да видим пак рекордни нива в страни като Испания и Италия. На пръв поглед нещата изглеждат овладени и в посока да видим отново, да кажем, доходности от порядъка на 7-7,5% в тези държави, които споменахме и които са с много голямо влияние върху еврозоната като цяло поради големината на техните икономики. Аз лично не вярвам. По-скоро се надявам и мисля, че нещата там са овладени и няма да има най-малкото такава голяма колебливост, за да се стигне до такива нива. Госпожо Максимова, според вас, кои фактори ще влияят на дълговите пазари през следващата година? Искам тук да дам един пример, който е много интересен. Всъщност, ако се замислите, нивото на дълг естествено е водещо, и като, но примера на Япония е пример в обратната посока. Нивото на държавен дълг спрямо брутен вътрешен продукт в Япония е 180%, което надвишава значително това в Испания или в Италия, но очевидно за Япония това не е проблем. Така че за мен основните фактори, които ще влияят на стабилността на пазара, ще бъдат по-скоро политически и по-скоро ще бъдат свързани с доверието на финансовите пазари, в способността на политиците в еврозоната да взимат навременни и правилни решения. Така че за мен всъщност факторите, които ще влияят, ще бъдат по-скоро свързани с централизирането на европейската политика. Господин Донев, според вас ще видим ли подобни рекорди, за които говорихме преди малко и до година? Честно казано, искрено се надявам да не ги видим, защото те са рекорди в лошия смисъл на думата. Така че Италия, рефинансирането беше основно през тази година. Испания имат да рефинансират повече дълг за през до година. Но успоредно с решимостта на Европейската централна банка и Европейската комисия, органите на Европейския съюз, искам да изтъкна също така и много високата ликвидност в системата като цяло и подчертаните рекордно ниски лихвени нива. От тук насетне е важно да се върне доверието между участниците на пазара и образно казано да се отпуши възможността за размяна на ресурс. Оттам насетне и самото кредитиране към останалите участници в икономическия процес и това естествено ще даде тласък на икономиката. Но основното, пак подчертаваме, възвръщане на вече крехкото доверие между участниците на пазара. Всъщност през годината Европейската централна банка, ако не се лъжа, на няколко пъти намали основната лихва и в момента тя е на рекордно ниско ниво от 0,75%. Като имаше индикации, че това намаление ще продължи, господин Аспарухов, ще видим ли по-ниска лихва? Аз лично мисля, че да, ще видим по-ниска лихва, колкото и да е съвсем ниска в момента. Вече споменахме, че имаме пазарни лихви, които са реално на нулата. Дори курса купува на овернайт депозити в повечето водещи банки не е нула, а е малко под нулата. Това е свързано до голяма степен с тази свръхликвидност, която се създаде от Европейската централна банка чрез нейните действия с цел да се направи по-лесен достъп за финансиране на реалната икономика, да се стимулират банките да дават повече кредити, но очевидно за сега това нещо не работи. И всъщност, нужно ли е наистина да се понижава лихвата при положение, че банките са достатъчно ликвидни? Те имаха достъп до много евтини кредити. Аз мисля, че не е само мое мнение, но и колегите ще кажат, но мисля, че този
Това оръжие за монетарна политика е доста изчерпано. То се прави и в Щатите, и тук, в Европа. Ясно е, че ще трябва да се търсят и други начини да се стимулира икономиката и да се стимулират банките да имат по-голям апетит за риск, така да се каже. Госпожо Максимова, вие вече споменахте за предоставянето на нисколихвени 3-годишни заеми на банките от страна на Европейската централна банка. Ще видим ли през тази година така непривични за Европейската централна банка решения? Ами, знаете ли, това, което е характерно и интересно през тази година, е, че лихвите на междубанков пазар се водят по-скоро от лихвата по депозитното фасилити на Европейската централна банка, това, което тя плаща, когато търговските банки депозират пари при нея. И в момента тази лихва е нула. Така че, да, възможно е да видим по-ниски нива, възможно е дори да видим отрицателни нива по това депозитно фасилити. Защото това, което се получава, е, че Европейската централна банка добавя постоянно финансиране в рамките на последните 2-3 години. Все по-агресивни са мерките, които тя взима. Помним, миналата година бяха едногодишните операции. Тази година операциите станаха 3-годишни. Но освен това следва да отбележа, че върват и други процеси, които не са контролирани от Европейската централна банка и които всъщност работят в посока банките да не кредитират. И те са свързани с регулации, които се въвеждат с цел кризата никога повече да не се повтори. Нали, ние не сме излязли още от тази криза, а се грижим за следващата. И ефектът е, че от една страна Европейската централна банка добавя ликвидност в системата и предприема всякакви мерки в посока стабилизиране на системата и доверието. А от друга страна банките се готвят за Базел 3. Имате предвид, нали, истина, изискванията за по-висока капиталова адекватност. И ликвидност. Също и ликвидност, така. Да. Така че важно е, на операциите на Европейската централна банка успокояват финансовата система, но от друга страна финансовата система е свикнала да мисли по-дългосрочно и ако предстои една регулация да се въведе 2015 година, примерно, мерките, които финансовата система взима, са днес. Господин Донев, вие как бихте оценили ефект от поведението на Европейската централна банка през миналата година, през изминалата вече година? Мисля, че новото ръководство на Европейската централна банка показа достатъчно твърдост, достатъчно решителност, адекватно реагиране на кризата и навременно също така. Успя да постигне основната цел, да стабилизира пазарите, да ги успокои. В момента се говори за разширяване на функциите на Европейската централна банка и въвеждане на единен банков надзор. Това също е едно доказателство от лидерите на Европейския съюз за тяхната положителна оценка за действията на Европейската централна банка. Така че общо взето това е пътя. Ясно е, че Европейската централна банка излезе от традиционните си функции само да регулира нивото на инфлация. Нейният вече периметър на действие и мандат е много по-широк. Да, имаше доста дискусии по това дали тя е излезла извън своя мандат. Ами ясно е на всички, да, че вече Европейската централна банка разполага с много повече правомощия, с много повече оръжия да се бори с кризата. Няма и как да е по друг начин. В крайна сметка тя е кредитора от последна инстанция и трябва да предприеме всички необходими действия, за да внесе успокоение на пазарите и на участниците в него. А тези действия ще имат ли дългосрочен ефект или бяха така за краткосрочно успокоение? Господин Аспарухов. Във връзка с единия банков надзор ли говорим? Въпросът е за нисколихвените заеми, които бяха отпуснати от Европейската централна банка, от намаляването на лихвата и въобще от решенията, които взе през миналата година. Аз мисля, че действията няма да имат краткосрочен ефект. Те имат дългосрочен ефект, според мен, върху пазарите. Други въпрос е, че ефектът според мен не е желание, който беше очакван да стане. Те повлияха много на
дълговите инструменти, които са с по-голяма степен на сигурност, като книжата на Германия, Франция, Холандия, ако щете дори държавните облигации на нашата страна, тъй като се смятат за сравнително сигурни книжа, т.е. качиха се цените на такива на държави, на облигациите, издавани от такива държави, но ефекта, който целеше Европейската централна банка да разчупи малко този омагьосан кръг и да увеличи желанието на банките да финансират с по-голяма охота, като че ли не се оправдава за сега. А промени ли се Европейската централна банка своята роля и в каква роля ще я видим до година? И аз мисля, че така корено не си е променила ролята. Тя изпълнява тези задължения, както и господин Донев каза, доста добре, доста професионално. Въпросът е, че 2012 година се характеризира с това, че на Европейската централна банка и става все по-трудно и по-трудно да работи в условия, в които факторите политическите са много по-големи в сравнение с икономическите. А трябва ли да се притесняваме от състоянието на банковата система? Госпожо Максимова, явно рекапитализацията на банките ще продължи през следващата година. Някъде четох наскоро, че в европейски мащаб са необходими нещо като 300 милиарда. За България този въпрос не стои. Нивото на капитализация в България на банковата система е доста високо, над 15%, така че за България този въпрос не е съществен и няма да повлияе на поведението на банките. Що се отнася до Европа обаче, наистина ще има значение грижата на банките да добавят собствен капитал или респективно да оптимизират активите си, така че капитала, с който разполагат, да им е достатъчен. Не трябва да пропускаме и тази възможност, което в никакъв случай не е действие в посока засилено кредитиране. Господин Донев, според вас трябва ли да се притесняваме от състоянието на банковата система? В Европа. В Европа, да. Важно отношение, защото за българската финансова система и банкова система, мисля, че категорично нямаме основания за притеснение. Ако говорим за Европа, те първа предстои рекапитализирането на големи европейски банки. Ще се търсят всякакви начини за това. Първият основно е пазарен, чрез набиране на капитал. След това, разбира се, идва и специализирания европейски фонд за стабилност, който също ще допринесе за тяхното рекапитализиране. По-важното, пак казвам, е взетото решение това да се случи, решимостта, част от парите са осигурени, така че няма съмнение, две мнения, че това ще стане. Така че аз не виждам основание за притеснение за бъдещето на банковия сектор в Европа. Разбира се, единични случаи на банки, които изпитват затруднения, ще има. Това е част нормално от икономическия процес. Ролята на Европейската централна банка, казахме, че ще бъде засилена, т.е. тя ще ги регулира тези банки, ще взема съответните действия. Но като цяло систематични шокове и притеснения от повтаряне на тази криза, не мисля, че имаме основание да се притесняваме. През годината, като че ли много под прицел бяха и рейтинговите агенции. В края на тази година излезнаха и нови правила за тях. Според вас, господин Аспарухов, може ли да кажем, че тяхното влияние е намаляло и тези нови правила, които те ще спазват, дали ще ги дисциплинира повече? За намаляло влияние е трудно да се каже, но това, което определено може да се каже, че авторитета им е паднал. За влиянието, за съжаление, или за добро, или за лошо, им остава, тъй като икономическия свят, така или иначе, рейтинговите агенции се взимат под предвид при всякакви анализи, при най-класическите
операции, транзакции в финансовата система и в реалната икономика, рейтинговите агенции играят голямо значение. Доколко те ще се реформират и доколко ще станат по-адекватни на много променените икономически реалности, те първо предстои да видим, но техният авторитет определено много пострада от времето, когато фалира Lehman Brothers и започна главоломно да пада доверието към финансовите пазари като цяло и в частност към дълговите книжа, някои от които бяха оценени от тези водещи агенции като абсолютно безрискови, AAA, за да стигнем сега до положение, че дори държави, които на никой не му е минало през ума, че ще бъдат под AAA, вече са под AAA. Така че аз лично съм така в едно умерено оптимистично положение като мнение, да видя, да изчакам какво ще стане, какви ще са резултатите от тези промени, за да си дам твърдо някакво становище. Ако ми позволите едно допълнение по темата да направя, може би е редно да разграничим, когато говорим за рейтингови агенции, кои точно имаме в предвид. Очевидно, че колегата има предвид трите големи агенции, които да, наистина показаха, че се движат доста след събитията. И истинската им роля да предупреждават за това, което би се случило инвеститорите, не успяха да я изпълнят. А това вървение, образно казано след вятъра, допринася за допълнителни сътресения по пазара. Когато знаем, че един участник е в някакви трудности, не виждам ролята на агенцията тогава да му понижи рейтинга. Тя трябва да е превантивна. И в тази, не само в тази връзка, но и с цел разбиване на монопола има приета директива от Европейския съюз 1060, която позволява лицензиране на кредитни агенции за кредитен рейтинг и присъждането им на рейтинги на финансови институции на територията на Европейския съюз. Между другото, Българската агенция за кредитен рейтинг беше третата агенция, която е регистрирана по тази директива 1060. В някакъв момент вече бяха регистрирани около 30 агенции. Тоест, съществуването на повече агенции наистина допринася за конкуренцията на пазара и мисля, че и качеството на тази услуга ще се подобри и от това биха спечелили всички участници на пазара. Тъй като времето ни напредва, само с едно изречение да ни кажете каква година може да очакваме на дълговите пазари. Каква ще бъде 2013 за дълговите пазари? Дълговите пазари като цяло бяха много силни като пазари през 2012 година и аз очаквам лично да бъде също една много интересна година, в която положителните новини да преобладават. Госпожо Максимова? Да, интересна. Аз съм съгласна с колегата Аспарухова. Абсолютно очаквани една много интересна година. И господин Донев? Да речем, че аз оставам умерен оптимист. Безспорно ще е интересна годината и надявам се да е добра за всички участници. Поне лично моето мнение е такова. По-интересна и по-добра от 2012-та? Да, и в която ще се вземат важни решения. Аз ви благодаря много и на тримата за участието. С вас ще продължим да коментираме какво се случва на дълговите пазари и утре, за да получите цялостна представа за важните интересни събития, които ще предопределят движението на финансовите пазари през новата година. Гледайте и следващото ни предаване. Останете с телевизия Радио България ОНР. Довиждане!